Пред камерата на Код Fashion вече и Милица Казакова. Здравей, ти си модел тази вечер. Представяш ни рокля от Ивет Бианки. Би ли ни разказала малко повече за нея? Да, тази вечер съм с тоалет на Ивет Бианки. Това всъщност е рокля от първата й колекция и се чувствам като една истинска принцеса, както и всяко момиче би искало да се чувства на толкова специален ден, като абитюрентския бал. Роклята е наистина безупречна и като кройка, и като материя, всички тези детайли, които виждате. Това всъщност е нещо, което много ми харесва в марката Ивет Бианки и във всичките им дизайни, е, че влагат голямо внимание в това какви материи подбират и имат афинитет към тези дребни детайли, които наистина имат огромно значение и правят тази визия наистина съвършена. Затова и аз съм се доверила на тях тази година с изработката на моята бална рокля и съм супер щастлива с финалната визия. Страхотно. А би ли ни казала на какви цветове залагаш в облеклото си през пролетта? Опитвам се през пролетта да съм малко по-цветна, въпреки че не ми се получава винаги. Залагам на черно, бяло, по-неутрални цветове. Много благодарим за разговора. Наслади се на вечерта. И аз ви благодаря.